Костадин Касабов влезе с 6 победи и една загуба, едно равенство, докато Виктор влезе с 7 победи и една загуба. Вече са станали 8-1 и съответно 7-1-1 нашите играчи и когато са готови, нека започват. Спокойно може да кажем, че това е малкият финал на турнира. И зарове 2-3-5. Виктор. Зарове. Давай, Викса. 3-6-9. Добре. И ще видим сега момента има известен стач, има комбота, може да върти по всъщност доста време. И да видим малкият финал започва. Да пуснем и таймера. Ами съвсем скоро ще започне, сега ще чакаме само хендшейка между двами. Двамата големи спортсмени играят много добре и двамата. Ето ги. Да, и доста време не са играли заедно. Ето го и хендшейка, пускаме таймер и пожелаваме на двамата успех. Сега е доста интересен топ 8. Това е доста интересен се очертава. Може би с кривата камера ще живеем този рунд и ще го правим на следващия, защото по време на играта няма да ходим да оправяме камерата. Ще съм скарам. Добре, Венти ще им се скара. Касабов започва с облягане на стола и отпиване на глътка вода. Доста доминантно поведение. Знае, че бая ще гледа тези елементи комбата. Да, и сега почваме с Darkblade. Darkblade може да се смени за друго чудовище и да щупи спел и трап. Това е доста хубав така тех вграден в енджина на Мементо. В случая няма да ни е полезен, но за бъдеще, кой знае. Така, чупи се и се сменя за най-вероятно Anguich. Anguich търси. Да видим Виктор как ще си направи комбото. Ето Anguich, Anguich търси. Касабов му се обяснява нещо, не се обяснява Касабов. Гледай комбото, да, кончето. Оп, дрова на кончето, браво! Така, да видим сега, на момента дроу има е леко неприятен хендтрап, не може фюжън да потърси, не може и от гроба да потърси, забравих името на карта, но важни сърчове спира дрола. Но също така обаче в същото време моментото има комбо, което доста голямо при това, което може да направи през дроу. Да, сега се напълни гроба, мисля, че да, спърнал рекържен. Да, започваме сега. Призова се кончето. Да изкараме едно конче. Конче? Къде си конче? Хайде конче. Има странни имена. Те са безкрайни. Да, то е Тацуно Чуко. Тацуно Тошиго, да. Тацуно Тошиго. Точно за Тацуно Тошиго си мислих. Да чупим Мементо чудовище и изпращаме Мементо чудовища с различни имена от дека в гроба, колкото с левели, които са колкото е чудовището или по-малко. Тоест изпращаме, кончето беше левел 5 и сега ще изпратим в гроба левел 2, левел 3. Шлипи е левел 3. Нещо друго изпратихме в гроба. Да. Точно така, Шлипи и Гатик. Чакай, че в седмата зала има бал и си вам после мислим да ходим. Да, ще бъдем до 12, ние сме с костюми, мисля, че няма да има проблем да се слеем с местните. Влязахме ли в Финсмит вече? Може да твърде бели за бала, не знам. Това не е сватба. Да, на циганска сватба ми се ходи, ама... Добре, реквием, до тук едно голямо нищо ли направил Виктор. Не видим как ще продължи комбото. Това бяха двата най-неприятни хендтрапа, въпреки че по принцип Мементо дека може да играе през тях. На практика в момента беше леко неприятно. Мисля, че Виктор има фюжън, така че можем да екстенде максимално, за да... Но Дракона търси 2, той няма да... Той търси ли всъщност? Той хвърля в гроба, нали така? Не, какво? Twin Dragon. Чакай, Twin Dragon. Twin Headed Дракона. Той Twin Dragon всъщност какво правеше като се щупи и... Адва, да, точно така. Това са двата големи сърча, които спират дроу Дракона и фюжъна. Играе с фюжън просто. Фюжън, да, може да призовем... Нямаме 5 имена. Нямаме 5 имена, да, но с фюжън може да призовем Creation King-а и той да хвърли 3 оттам... Нека видим Виктор, той ще го измисли, Виктор си знае дека. Нека видим кое е най-доброто комбо според него. Ето го и Creation King, той хвърля 3, най-вероятно още един Creation, макар че Creation King той търси, като се баниш не търси Field Spell, което не ни е оферта в момента, така че Combined Creation. С какво продължаваме? Най-вероятно с прилепа с лошото име. Ахирон. Метнахме Combined Creation. Да, ето Ахирон. Ще имаме ли обаче имена да го върнем? За сега нямаме. Да видим докъде ще стигнем. Мисля, че Виктор имаше един дроплет всъщност.
Може да успее. Касаво го продължава с втори доминантен мув, разглежда му ръката. И още едно трябва да хвърли Виктор. Само набързо, като се гледа дека, получихме статистика на топ 8 дековете. Имаме 2 Малиса, 1 Мицуруги Райзел, 1 Блайс, 1 Лайфтуин, 1 Мармео, 1 Мементо и 1 Мицуруги Финсмит, който всъщност гледаме в момента на фичър матч. Виктор продължава с Шлипи и спелкарта, която... Байкър Quick Play, мисля, че това... Да, това е Гоблин. Гоблин Байкър, той може да отстъпи Гоблин Чудовище, което е Мементо Гоблина в случая. Как продължава Виктор сега? Нека прочетем и този спел, не сме го виждали, Гоблин Байкър спела. Гоблин Байкър Breakout. Да, Grand Breakout всъщност. Жертвено чудовище и специално призваваме Гоблин от дека, не може да атакува. Добре. Аз нещо изпуснах, много чудовище отидоха в гроба изведнъж. Те хубаво тираха, но... Нека ги напълни в гроба ти всички чудовища. Както казах, нещо изпуснах, докато гледахме Гоблин спела. Гоблина мята 2, като щупим. Добре, върнахме 5, призвахме Combined Creation, сетваме още една от ефекта на Field Spell, което означава, че имаме Fusion, имаме Fusion Droplet и Combined Creation, което Omni Negate реално. Да. И... Чакай, Combined Creation не е Omni Negate. Combined Creation може да връща от гроба. Ако опонента активира карта или ефект... Да. Да, окей. Тук мисля, че може да завърти Anguish с Combined Creation. Anguish може да му вземе Mace и Mace може да открадне чудовище от полето на противника. Това е един от интеръпшените. Другият интеръпшен е Guardian Chimera, но не съм сигурен, Виктор, дали има в ръката си чудовище. Има Fusion, момента Fusion сетнат, но изобщо не съм сигурен дали има в ръката си карти. Той казал, затова толкова смело активира този Pre-Preparation, защото него беше страх от нищо в ръката на Виктор. Той има Droplet. Това е Fusion, което посочва Касавов. Да. Той беше сетнат от Field Spell, е известен. Все пак трябва да е сигурен, че това е сетната карта. Да, и това е публична информация. Добре, резолваме се, да продължаваме си в Mainface най-вероятно. Така, взехме си Mirror и... Не сме виждали Mirror днеска да резолва. Да, Mirror може би при преп, не сме виждали Mirror и при преп. Повечето хора играят Raizio Mitsu, което не играе при преп с Mirror. Мицуруги Mirror е картата, това е ритуалната. Нормалният рече успел, реално. Да. Виждаме Хабакири. Невероятно за Саджи. Да видим Хабакири за Саджи ефект, има Prayers. Явно е изтеглил Мицуричо. Дали ще пробва веднага да щупи с... С Муракумо? с Муракумо. Няма причина да не щупи, според мен. Да, въпросът е, че... И Виктор няма карти в ръката, който означава, че Муракумо ще има негейт върху себе си, което е силно. Но сега вече... Anguish се връща. Да, както коментирахме, това, което очакваме в момента е Creation да върне Anguish да вземе Mace и този Mace или да открадне, или да бъде използван за Fusion, за Химера. Или за Discard за Муракумо. Или за Discard за Муракумо, всъщност. Това е... Да. Понеже ако предположим, че Виктор има Droplet, който може да спре Муракумо, не трябва Discard. Освен ако не махнем монстър, който не знам дали искаме да махнем в момента. Всъщност Шлипи може да се призове. Шлипи може да призове и да направи Fusion. Този Fusion може да е Twin Dragon, но той май не е бърз ефект. Така че май Шлипи, Виктор Шлипи не го призовава дори, само си го взе в ръката. Реално му трябва монстър в ръката, който който да използва за Fusion най-вероятно. Когато е Fusion Summoned, може да дестрои на моменто чудовище от ръка или фейса поле и да си добави до 2 момента чудовища с различни имена от тестето в ръката. Той се опитва да направи плюс в момента, опитва се да се шлипи и да направи Fusion за Twin Dragon, преди да дошло Муракумото, за да си вземе 2 в ръка. Така с 2 вече ще бъде малко по-лесно. Ще има и Mace и... Аз му показа реално трите карти, които знаем. Да, това са Mirror, Prayers и Хабакири. Да. И тук вече става неприятно, идва ритуала.
Съм сигурен, Виктор, не можеш ли да завърти Twin Dragon преди това с Шлипи? Шлипи, когато се призове, прави Fusion, нали така? Изведем Шлипи и да прочетем пак. Защото Муракумото идва и става страшно. Ето го и Шлипи. Когато... то се призовава, когато чудовище е унищожено. Тоест не се призовава, когато е потърсено. Тоест потенциално сега. Дали ще резолвне това Муракумо? Това Муракумо дали ще дойде на полето, не знам. Не, то сега на полето, дали ще резолвне. Да, дали ще резолвне. Може един дроплет да изяде бързичък. А то не ни пречи след дроплета, реално към Bind Creation ни да върне от гроба пак. Той може да връща поведнъж на Chain, колкото знам. Така че тия чудовища са доста безплатни. Тук интересното е, че може би трябва да играем дроплет и за спел. Да, за спел. Дали може да избяга но той сега ще се опита да го негейтне с Муракумо. Така. И ще трябва да изкатнем Шлипи. Така. Може да върнем Шлипи и да направим Fusion директно той си има Settled Fusion също така. Да, но идеята е, че Шлипи, когато се специално призове, прави Fusion и тук най-вероятно Виктор си мисли как иска да направи Twin Dragon, за да призове Шлипи, да направи Twin Dragon, за да сърчне 2 и да плюсне доста. После трябва да оцелее. Да. Оцеляването е лесно. Колкото се опита да ни гейтне дроплет, дали ще се опита всъщност? Акихирончето той флотва, когато не се счупим. Да. Интересен матч. Първата игра вече доста мислят двамата по тези стъпки напред най-вероятно. Да, така става, като натискат хентрапва и трябва да си брутфорсват бордовете просто. И трябва да играеш всички си 6 карти. Другите декове доста simplify от Game State-а. Добре, Муракумо се активирал и Chain of Prayers. Да, не знам Виктор защо не го измисли. Да, то реално... Той беше в доста лошо положение. Той си мисли, че защото... ако в момента не спира, няма може да избяга, но така Муракумо може да се активира пак да избяга. Да. Каквото и стана реално и сега ще му замени и борда. Дръплета просто ще го остави да се негейтне от Муракумо, няма да си кардва. Ама борда ще си тръгне и Виктор беше излъган според мен. Успя да го бейтне. Като обича да казваш, ще се бейтваме ли? Ще се бейтваме. Бейтна са. Айде се събирай борда и дроплета. Може би трябва да резолваме отзад напред. Прейс ще резолваме естествено. Виктор много прибързано прибра картите си, но може би трябва да изчакаме първо да резолват ефектите. Бето, какво се добавяш реално? Някой от малките? Мисля, че няма особено голямо значение. Фуджо. Много е важно. Нещо, което сме виждали днеска. От ръката не е призовавал с Мицу Ричо. Да. Така че ето го. Фуцу. Окей, sure. Добре, призова от Prayers Саджи, върна от гроба, лайп на борда, дроплета беше негейтнат, Саджито сега... Сега плаща 800 естествено. Това мисля, че показа Фуджо точно. Точно да. Фуцу. Фуцу. И сега най-вероятно ще имаме или огледало, или ритуална да призовем от ръката и ще призовем точно Фуцу. Сега на Виктор има няколко ефекта в гроба, но те... Да, Combine King идва в ръката. Взима си Creation, да. Creation. Ако му се връща, ядва. Да. И тъй като бос монстър, че се връща, като се трибютнат, че ядва, че чупи, като се призове, че има и 3200 атака. Не е лошо. Сините карти са малко силни. И другото, което е казал, знае абсолютно всички карти на Виктор. Не е нужно да се притеснява от абсолютно никаква интеракция неизвестна. Тоест, той вече може да играе шах преспокойно и да предвиди даже шах с предимство, защото Виктор не знае картите на Касалов. И Касалов може да предвиди всичките интеракции. Ето го и Ричуал, който добавя Муракумо. И той ще призове Фуцу от ръка. Дали е Фуцу? Да, Фуцу е много силно. Трябва да бъде призовано. И още малко демидж само трябва на Касалов и вече започва да изглеждат нещата. Ето го и Арамасо. Не Арамаки.
И Кусанаги. И сега ще имаме взимам от гроба Прея, взимам от дека още едно синьо и като призовем с огледалото, жертваме Фуцу. 1800 не трябва реално. Да, може да с огледалото може да жертваме Фуцу, защото взимаме още едно синьо сега от Арамасото. Синьо. Те не останаха сини. Има. Не сме призовали Халкидики. Да, точно така, ние го пращаме за Мъркунс. И сега... малко сме го... Да. Няма че не сме го ползвали. Ето го идва огледалото и имаме много демидж. Сега, Виктор естествено има Fusion, това не е гейм все още. Не видим как може да го направим да бъде гейм. Казал дали ще опита да минава през Finsmith комбо в момента? Да, ще се опита. Естествено. Реално Цезара ще форсне... Да, или Цезар, или... Така. Какво става сега тук? Ще имаме елемент Fusion. Да, или Цезар ще форсне Fusion, при Цезар, или може да влезе дори ако иска и в Sequence и в Desiree. Но Виктор тук чуди се още. Да, реално, ако Виктор резовне Fusion на фут, ще може да върне нещо. Да. Тук изглежда много загубено за Виктор. Беше много излъган от чупещия ефект. Но край сме честни, Виктор просто се опита, но не осъзна, че няма какво да направи, защото Ксалф има само едно чудовище на полето, а Дроплет не може да хвърли две, т.е. и спел и монстър. Когато Ксалф има само едно чудовище на полето, в същото време обаче пък той трябваше да хвърли две, защото иначе чейновете са, независимо какво хвърли, другото се чейнва. Т.е. ако хвърли монстър спел се чейнва, ако хвърли спел монстър се чейнва. Fusion все пак в момента. Веднага се резолва Fusion за 1, 2, 3. Кинга ще влезе просто. Да. И Фуцу връща. Кое има най-много атакуващи точки? Ливави. Арамасо. Това не е Арамасо. Това е Кузанаки. Това е Кусанаки, да. Добре. Кузанаки плееше си атака, между другото. Дебело момче. Адвол гроба или баниша? Дебелото момче. Да, той ще е най-много атака. Okay, sure. И Виктор хвърля 3. Сега силен е. 3000 атака има Fusion, но това май не е достатъчно. Тук може да минем директно през Sequence на Desiree го маха и... Няколко шафолот на Тигон. Той хвърля 3 и 2 ще се върнат поне. Прилепчето, макар че прилепчето се връща, когато се щупи нещо, така че само малки би трябвало сега да дойде. Гатик. И си взимаме от гроба, и си взимаме от гроба Anguish. Тук Виктор не е напълно извън играта, но защитата му е много слаба в момента. В ръката знам, че има Anguish, Combined Creation и още нещо, което си ядна в началото на хода реално. Шлипи. Да, точно. Ние така не се изкарнал шлипито. Има 3 карти, точно. И трите ги знаем, да. Въпросът е това шлипи да не ни излъжи, защото шлипито, когато карта се унищожи на полето, може да специално призове и да направи Fusion. Но мисля, че не би трябвало да има такава опасност. Особено ако минем през Finsmith комбо. Да, със сигурност ако вземем от Цезар, тези неща просто... Виктор смята нещо. Да. Виктор смята как да загуби още малко време според мен. Да, он му играе лоша шега, ако стигнат. Добре. Така. Чупи негови две на Касабов. Видим Creation King-а. Още веднъж. Добре, сега може ли да флотне шлипито, просто да направи Fusion? Да, най-вероятно това е целта му. Да, Creation King реално Quick Effect таргетва X amount моментата и карта на опонента и ги чупи просто. Що не щупихме Фуцу? Не мога да разбера. Може би иска да му махне достъпа до ранг 4, но Фуцу да се по-страшен от ранг 4. Преер вече е изиграно. Да, направи нормал summon.
Да. На борда имаме 3200, 48, 68. А сега дали шлипи ще флотне? Нека се усилия. И сега просто слагат тифонията конски, което е 800. Има ли какво да флотне Виктор от ръката си? Не съм сигурен. Не знам и Касало дали има какво да играе. Не играе ритуал реално. Ние го чакаме този ритуал. Да, ма какво ще призове? Халкидики. Фото за Халкидики, това сме го коментирали вече, чакаме. Да. Изгубих се, този ход беше малко дълъг. И фото се връща. Фото просто фолтва. И това е достатъчно. Въпросът тук Виктор какво има, за да се защити от тази атака. И чакаме съдбовния момент за Battle Phase. През абсолютно всеки възможен ефект на всяко Мицуруги нещо. Да, жертвани са и трите са жертвани, и малките и трите са жертвани, и преда са активиран, и само мисля, че... И ритуала се... Не, ритуала е активиран веднъж или два пъти. Им призвава 3 ритуала. Да, значи двата ритуала, един два пъти, другия веднъж. Да, всичко. На борда имам се, че... Демидж. 1,6, 2, 2,4, 3,2. Виктор ги смята. Си помисли още малко, ще почуди преди да се събере картите. Така. 1200 е Рамасо. Да, това е другия. И сега Ксалов си избира атаката. Бам, 3200. Виктор мисли на този явно. Този е 2,4 и Фуцо може да призове... Да, Фуцо може да върне от гроба още един. Може. Което би било неприятно за Виктор. Той Виктор явно им искал да се защити. Всичките мементота доста явно флоутват. Добре, ето го и шлипи. Да се защити от стаката. Добре, Фуцо връща. Фуцо връща. Какво връща? Нещо. Още една четворка. Дум. Мисля, че пак стигат. И прави фюжън, да. Чупи себе си, за да вземе две. Какво ще изкара тука? Конче и... Не знам какво има останало реално. Мисля, че Ангоч има само в дека. Всичко друго е в гроба. Или гоблин. Не, и Мейс трябва да има. И Гоблин. Вече и в Гатик има още един. Да, ето го Гоблина. И сега Дракона. Драгона ако правим. Освен, че... Като се щупи, специално призова лево 6 и по-малко моменто от гроба. И той призовава Акихирон и се връща и шлипи. Добре. Много дефазивен дек моменто, много гранди. Да видим това дали ще е достатъчно срещу Касалов. Всички ефекти ги използва и в неговия ход и сега отново всички ефекти ги използват на Касалов хода и в следващия ход отново ще използва всички ефекти. Да, като вървим към половин час гейм едно. Да, и всички карти са one-off и всяка карта има ефект и всяка карта прави нещо. И ефект на шлипи вече е използван, така че тук шлипи директно... Какво шлипи като унищожен? Взима ли? Сигурно. Вече започнах да си губя аз в техните ефекти. Ами те са толкова еднакви. Мисля, че хвърляше нещо... Да, Сендваменто карта. Гоблин, Конче, Ангуч. Касалов решава да ги прочете. В гроба. Да, ще съберем пак 5, защото хвърляме Darkblade. Мисля, че са в гроба. Не, едното е Дракон. И двамата нямат Fiendsmith Engine. Да. 2 и 4. Така. Добре, живи сме! Как? Оцеляхме, поне 6 атаки оцеляхме. Ето го и ранг 4, какво идва от Косана Касалов. Това дали е Nightmare? Не. Това е всъщност... Окей. Това е нашото Fiendsmith комбо. Ние спряхме Fiendsmith комбото само на ушки им. Да, реално, по-рано мисля, че обсъждахме всъщност как в Exit and Night да, доста хора влиза просто в Fiendsmith комбо. Окей, добре, много готино цена. Касалто сега навъртно ще завърши и на IP, и на или Десаре, или Цезар, да, и с трапа на Финсмитите и Цезар и IP, защото най-вероятно ще остави Фуцу и ще махне Муракумо и Халкидики. Някой му се ходи на море, май.
Така ме инструктираха да казвам на картата. Добре, продължаваме. 30 минути гейм, това е сериозно. Ето го. Ето е принцесата, връща се... Добре, няма да казвам. Финсмит Engravor. Се върнем реално Мун горе са малкото. Да, правим Цезар. Така. И IP. Предполагам, че сега ще бъде предостатъчно. Ще имаме и Прея с ръката, Прея ще върне Муракумо, ако се наложи. Фуцу ще върне поне още 4-5. Да. И това е... Гледаме от 20 минути как се брейква Memento Board. Да, много жилав като за дроуяш. Доста неприятни. Бяха окей са хендраповете моменти, обикновено може да играе през тях, но много силни бяха в точно толкова конкретен момент. Или дрола и Аша. Да видим един сет, окей, добре. Да, това сета става много страшно вече. Защото Преяс го знаем, ако имаш и какво е? Дроплет, да. Дроплет, те играят двамата дроплет, да. Те са един човек. Къде да ви ръка? Да, ти да ръката. Има Goblin Language и кончи. В гроба има Creation, но мисля, че няма 5 имена в гроба. 1, 2, 3, 4, има 5 точно. А не, 4 са. 4, ама той сега ще започне, да пак ще напълни целия гроб, поне 2 пъти ще мине през него. Добре. Минем през Цезар, през Айпри, през ход номер 3. До тук 2 хода бяха, нали? Да, средно по 10 минути на ход. Да. Плюс минус. Средно по тук сме играли 25 минути и толкова. Видим как започваме. Всъщност е готин на Combine King, може да всички противника човечето поведнъж. Ако тук влезе един такъв и почне да изнася противниковия борд, това е Creation King, Combine. Да, Combine Creation. Да, но то трябва да е сам монстър на борда. Добре, да е супер. Ще го махнем се с IP, примерно. Да, но така просто бейтваме доста... Не, ако махнеш Combine Creation. Добре, почваме с Normal Summon Language. Много интересно, голямо напрежение има в тази игра. Абсолютно. Игра доста достойна за финал. Да, мисля, че личи се. Малкият финал, тук е ясен, да. Language. Търси. Нищо не заплашва този Language. Заплашва да се крашне с IP-то. Кончето взехме. Второто конче. Да, в ръката. Добре. Дро. Ами Ксалов изигра втория дро, нормално съм на го втория дро, така че... Третия дро! Добре. Колко познаваш Касабов? Да. Да, за нормално съм не втория дро. Между това сега е интересно, защото не мога да завърти, ако някой Mitsubishi се жертва, няма да се върне, защото не му потърси. Ама... Да. Така имаме ефект да призовем. Кой ефект активирахме? Няма значение, не гейтва го. Цезар. Да, няма значение, Цезар го ни гейтва. Ще се крашваме? Или ще се сменя за Гоблин? Или за... Акихирон. One level to or war memento in your graveyard. Левел 2 или по-малко, значи Гатик може би ще се призовеш, от Гатика хвърля. Или Гатик, или... Не знам кои са малките аз. Гатик със сигурност от малките, Гоблин е левел 1, Гатик е левел 2, Шлип е левел 3. Не, Акихирон се появява. Какъв беше ефект на Акихирон, защото той се връщаше от гроба? Акихирон, ако момento е унищожено и той е в гроба, може да се специално призове. Добре, как унищожихме всъщност Language? Използвахме ефекта, Използвахме ефекта на Language да се смени и го негейтахме с Цезар. И когато се унищожи Language от Цезар, тогава фолдна Акихирон. Точно така. И сега кончето. Добре. Ами ние сме малко бавни тук. Просто гледаме без звук. Да. И трябва да много добре да разбираме какво са имали предвид хората. Какво търсих? Цучко. Кончето. Тацуно Тошиго. Да, точно така. Да, каквото аз казах. First try. Now what?
Точно така. Сега кончето специално призова, просто когато имаме. Добре, Хабакири влезе. Да. И сега Фуцу върна Хабакири. Защото кончето това Фуцу поведнъж на чейн да връщат. Това е ненормално. Колкото си върнал днеска, заработил съм за една седмица. Един-два турнира напред. Колкото за 2 турнира напред, да. И какво става сега? Четем си картите. Касал си чете картите. Така. IP. Има ли нещо по-голямо? Какво може да знаят реално? IP какво може да направи? SP. Така, гледай ти работа. Иска да махне Акихирона. The Thing. Нещото. Той много се завъртя този Акихирон и Касал се издразнил. Да, айде махай го. Стига толкова. Защо не махнахме Combined Creation от гроба? Това е въпрос, който не мога да ти отговоря. То Combined Creation като дойде, ще стане неприятно. Даже бая, в момента няма и какво го третам. Имаме Муракум от гроба Whiteboard. Ама, защото Фуцо може да върне просто... Да, ти не падаш първо на дроплет после. Хардорно дроплет, но все пак. Да, това е топ дека на Виктор, който е да единствената карта в ръката му, която ние знаем. Ще бъде адски лудо просто тази карта да е дроплет. Случи ми като да е достатъчно мейн character fight в момента, така че. Да, това после третия дроп беше наистина инсейн. Не трябва да забравяме, че трети дроп се случи току-що. Как продължава турнира? Играта. Половин час сме вече в тази игра. Да, аз съм много инвестиран. Даже научих всичките комбота на Мементо. Повече от имената, айде сега нека да прекаляваме. Двете са Twin Dragon, Gatic, Anguich, Darkblade и... Барабани. Аз само доказвам, че знам имената. Шлипи! Ето го, 5-5. Как се казва това на полето? Без да щеш. Това е Тацуното Шиго. Добре. Така, сега влиза... Ето го и Combined. Който реално в момента не може да такова всичко, понеже има друг монстър. Да. Но. Но тук може да го излъжи, може да му кажа Battleface, крашвам си кончето и айде. Тру. Това е много демидж, между това е адски много демидж. Това е 3-4, 3-6, това е гейм. Това е гейм, което е инсейн. Но имаме прейърс, естествено това няма да се случи, имаме прейърс ни защитава, като може да върне Муракумото. Връща Муракумото чупи борда, това е окей. Можем ли да го предпазим този Combined Creation обаче е въпроса, не съм сигурен можем ли. Май нямаме такова, което да пази от Destruction. Не знам дали имаме в гроба. Кой беше? Виктор отново си ги прибра в дека всички, този дек се рециклира. Той си ги фърля, връща си ги. Фърля ги по 5, връща си ги. Сега Касал призовава Муракумото и иска да махне борда. Чудовището с 5000 атака. Да, Combined Creation иска да върне от гроба. Имаме да върнем Creation King. Тази игра изглеждаше много по-one-sided преди малко, но Виктор е не само че е в играта, но той доста заплахи прави. Третънва 2-3 чекмейта до тебе. Да видим Combined Creation какво ще направи. Ще позволи Касал Combined Creation да върне. Той ще върне реално Creation King. Кой ще се щупи? Който ще се щупи. И аз това се опитвам да разбера защо. Или да, просто ще го негейтнем с Цезар, невероятно. Добре. Негейтнахме го. Сега умира ли този към... Мислим. И точно тук, ако влезе дроплет за 2, двете му карти в ръката, става много страшно. Монстрите хем ще са хаунати. И те не хаунати, то умира. Да, той Combined Creation просто ще почне да удря тежко. Ами този дроплет най-вероятно не го е топ дек на сега. Не знам какво да кажа. Ще е честно, защото само имаше много неща. Гоблин. Май го дискарднахме от Муракуму ли го дискарднахме? Може би Муракуму се активира да се опита да ни гейтне. До края на хода не може да таргетва с ефекти. Противника не може да таргетва. Мементо с ефекти. Окей, интересно. Това може да се активира обаче, ако имаш само Combined Creation на полето. Да. Който имаме, доста удобно. Което означава, че сега Еспид трябва да гръмне Еспид, да, веднага. Да.
Което означава, че сега няма достатъчно демидж, ако остане Combined Creation на борда. Той сега ще си умре най-вероятно, но... Може да го върнем още един път. Не знам ли може да съберем 5. Може ли да се призвава по два пъти? Да. Няма рестрикции, като може да го призваваш веднъж на ход. Може да би special summon. Да. Няма restriction, не. Той е малко силен този, бе. Ако имаш постоянно пълен гроб, да. Да. Бомбарди, това означава, че SP-то остава на полето. Се питам да разбера защо Муракумото не щупи борда. Има ли нещо, което да предпази борда? Така, да предположи ли, че последната карта е Аш? Да е смешно, просто максимално. Да има две карти всъщност, да. Окей, значи едната... Три, две ги знаем, нали така? Че има две. Може. Не, ние две знаем. Чакай. За Касал буквално, не? Да. Аз мисля, че две знаем в ръката му. Знаем Ритуал и... май само Ритуал. Не, Ритуал го махна, мисля, че... Не Оригиналното. Окей. Ритуал. Добре. Окей, Бомпарто резолва. Добре, Бомпарто резолва. Дайте ви Бомпарто. Сега чупим си момент от ръката или полето и си взимаме момент от дека и... Или спами. Тоест това ще го спами най-вероятно. В случая той не може да го вземе в ръката заради дроу. Ще го призове в защита. Сигурно през някакъв Dark Blade мини или през някакъв Гатик, защото Гатика ми ще хвърля и после може да вземе от гроба в ръката. Ритуал Summon? Не, Прейър. Окей. Прейър връща от гроба. И всъщност това беше подсигуряването, че Муракум ще дойде на полето, което остава. Но 35 минути и гейм е едно супер интересно ми е да видя какво ще стане. И те могат да играят до утре, аз съм сигурен. Но това е ход 3. Виктор взе Зара, през дроу и Аш направи борда си. Касал го щупи, но не уби Виктор, защото на Виктор дека просто супер вечен. Те просто флотнаха по около 10 пъти. Те се върнаха всичките по много. И продължаваме. Той мисля, че смята дали ще има 5 да върне Creation-а. Да. Бомпарт, трябва да видим какво ще призове сега. Той искаше различни имена, доколкото сещам. Да, различни имена иска. Това има две кончета обаче. Да. И призоваме Гатик, точно така. Гатика ще може да... Ще може да направи Гатика. Взима от гроба в ръката. Сигурно конче може би ще вземе. Не, сега ли флот? А какво стана сега с този комбайн? Цезара. Да, не, умря от Мицургито. Не, Цезар го ни гейтна. Той се опита да върне от гроба и Цезар го ни гейтна. Гатик сега ще вземе от гроба в ръката и когато се спрати в гроба от ефект на мементо, може да го специално призовем. И Виктор прави пауза за да пие една вода. Много напрегната игра. Вода. Много напрегната, да. Загубяш ходи да пие стена вода според мен. Сега гледа гроба. Да не забравяме, че са под дроу все пак. Лесно да се забрави. Да, забравихме, че има и лакрима. Лакрима за... Гатик взима полимеризация. Това е единствената карта в ръката на Виктор полимеризацията. Да видим дали ще успее нещо да направи с тази полимеризация. Реално може да призове втория Кинг, който ще метне 3, ще има за... Да, и ще върне и Combined. И после какво ще направи да видим, защото Fiends in Paradise ще може да аутне всъщност това, което Виктор призове. Той иска просто да стигне до Combined Creation, който да удари всичко и да... Най-вероятно обаче точно заради Fiends in Paradise това няма да се случи. Добре. Не мисля, смисъл той не може да таргетва. Заради гоблена. Така ли, той до края на хода всички седвища? Нека видим пак, той имаше Combined Creation на полето, Discard на го, Discard for the Turn. Да. Така че в момента... Тоест искаш да кажеш, че това е просто King, хвърлям 3, правя Combined Creation, но пак няма достатъчно имена, защото за King, за Creation King трябва 3 да слее, ето 1, 2, 3. Не, той си връща, той има две кончета, затова не му стигат реално. Така. Как продължаваме? Хвърлям 3. Така, метнахме Paradise. Да, хвърлям 3, връщам 5, Battleface и Game. Това ли е? Не, вероятно.
Вау! Ако е това, аз съм много впечатлен от момента дека. Така, Касалов чете гоблина. Да, и... Да, хвърлям 3 и връщам 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дали ще станат с хвърлям 3. Сам не знам, Кинга трябва да се щупи с нещо, за да може да освободи борда. Ще влезе в Муракумото на 3200. И нямаме хабакири, което да намара с 800, което е доста. Сега под-твист, сета просто е дроплет. Ще бъде малко скамаз положението. Бая. Със сигурност знаем за Prayers. Затова си мисля, че тази карта е Prayers. Ако беше дроплет, той ще се изложи да изиграе по-рано. Ето го Мейс, този, който не сме виждали. Да, Great Мейс и нещо. Няма значение. Връщаме 5, призоваваме и... Вау. Ако се стигне до гейм по този начин, това ще бъде супер впечатляващо. Той просто е махнат, което за да махне сета. Да. Той таргетва хикс, наши хикс лоши карти и ги чупи. И таргетва себе си и сета. Ако този сет е просто Prayers, няма значение, защото няма значение. Каквото да няма значение реално. Да. И дроплет да е, просто махаме дроплета. Просто махаме каквото е. Всеки случай Talking може да се крашне и Combined Creation ще остане сам на борда. Вау, окей. Да видим дали има начин да се измъкне. Мисли Касалов. Prayers? Невероятно да. Да, Prayers. Това беше ясно. И той се опита да сетне 2, което... ето го маха. Това няма значение. Не маха. То маха, да. Пак ще го прегази за 3-4. Не, гейме. Еспито е слабо. Си махнем Еспито. Начин да си махнем нещата. Какво? Нещо дискутира. Муракумото. Муракумо иска да чупи. Фуцо ще върне Муракумо да чупи. Това ли е всъщност това, което се случва? Prayers жертва... той не е активирал ефекта на Муракумо изначално. Да, реално само Цезар е влязъл. Да. Добре, и двамата изглеждат объркани. И аз съм объркан. Събрахме си картите. Кой спечели гейм 1? Най-вероятно Касалов, ако това, което се случи е точно така, както го мислим. Значи Муракумото изначално не е чупило, когато се е върнало, за да може да се жертва с Prayers и когато Combined King се върне за последен път, тогава вече Фуцо да върне Муракумо и да щупи Combined Creation. Окей. Значи това ще... Защо? Аз мислих, че си използва ефекта Муракумото. Още като беше чейна с Цезара. Да. И аз тогава си мислих, че се използва този ефект. Иначе Виктор щеше да го види това нещо и да се предаде, защото по-рано. Нека прочетем всъщност. Може да спускаме и ние нещо, естествено. Да. Просто мислех, че това е плана на Виктор от самото начало, а иначе... Интересно. Добре, сайдват. Добре. Така, това, което се е случило е, че Касалов използва ефекта на Prayers да жертва и е взел 800 демидж, използвайки втория ефект без да призовава, което е правилно, може да се направи така, и след това, когато Creation се призове, използва Фуцо за да върне Муракумо и да щупи Creation, точно както и го и мислихме. Да, просто това, което ме изненада е, че Муракумото не е било използвано през този ход и че Виктор някакси не го е видял това. Но може би Виктор си мисли, че тъй като Муракумото е на борда, няма как Муракумото да се махне от борда, което наистина е странно, но... Добре, аз съм доволен. 42 минути гейм. Аз съм по-малко объркан, но все още объркан. Явно Муракумо не се е ползвал изобщо в началото да щупи. Аз е стоял само за да негейт и да маха карти от ръката на Виктор.
Виктор беше хванат 2 пъти тук. Беше хванат в крачка. Доста неприятна позиция и в момента има 1 минута до тайм. Той трябва да бърне и да влязат в Game 3 в тайм с ходове. Ами да, Game 3 ще е сигурно с ходове, ако се случи това нещо. Окей, Пурулия. Anyway, Пурулия. Нека изкарай малко октопод. Той започна всичко. Добре, тракт. Виктор всъщност играеше Агаве Драган. Да, това е картата му за тайм. Добре, ето ти още едно, ето ти още едно. Прекрасно. На пиленце. Сега само трябва да успеем да спрем Агаве Драган и Memento Fusion, който... Всъщност ние не сме влезли още в тайм, което означава, че в края на хода се гледат точките, в края на фазата, извинявам се гледат точките. Тоест, Виктор трябва да... Добре, Гоблин Байкър... Аш. Спела. Няма аш, добре. Сигурно се чейнва на фула, за да може да призове жертва и призовава Гоблин. Добре, тук добре. Гоблин се маха за Гатик. Добре. Всякво. Пасваме и се надяваме да няма карти. Са в тайм, най-вероятно. Аз мисля, че са в тайм. Нашия часовник може и да се разминава с часовника на официалния часовник на стрима, но са много близко, секунди близко са. Най-вероятно така или иначе в този main phase се влиза в тайм. Да, всяка вероятно в този main phase се влиза в тайм. Сега трябва ни да имаме импърм за Агаве Драгана и нещо, с което да спре Memento Fusion, който доджва негейта на Агаве Драгана. Гатика взима полимеризацията. Така. До тук Виктор успешно не е дал дроуве на Касалов. Да видим как ще продължим. Откъде ще призовем този път, за да не му дадем дроуве? Само от гроба ни остана, но той вече е малко изчерпан. Нормал, саман теглим. От дека теглим. От екстра дека теглим. Най-вероятно дискусията се дали има начин да бърне. Ефект Language, теглим карта. Първо теглим, после ефект. Сигурно резолва. Тъй като се каза слаби карти не играя, после хвърли дроу. Не мога да разбера този човек какво говори. Но сигурно той знае, защото се справя доста добре в турнира. Умръзна му да фърля дроу и сега почва малко чармито. Да. Той за разлика от другите играчи в турнира се справя доста добре, това си ги тегли по-отделно. Едната игра ще тегли дроу, другата чармита. Няма сега да ги смесваме, за да се чудим кое да хвърлим. Нали, трябва тия решения са малко по-стримлайнати, да ни е лесно да играем играта. Не, че е станало сложно, не е работа. Да, супер много е лесно. Така, преброихме. Имаме дроу. Дали са дронем сами? Трябва да се гледаме 4 монстъра. Все още имаме доста... Честно казано, да, все още имаме доста проблеми в това да стигнем до... Добре. Виктор продължава да им ще направим. Интересно ми да видя какво решение ще вземе. Защото аз не му виждам и ръката много добре. Това го знаем. Ето го фюжъна. Звучи ми като да теглим карта. Добре, това е Twin Dragon. Twin Dragon с Гатик и прилепа Twin Dragon чупи, търси 2, призовава шестичка от гроба. Окей, взимаме конче и Combined Creation. Не, Combined Creation и Виктор трябва да го измисли. Да, конче. И сега ще върнем от гроба Memento, Акихирон и Гоблина. Гоблина как се върна? Само той си знае. Само той си знае. Много скача. Фюжъна. Чупи Акихирон. Търси. Бомпарти. Сега Бомпарти ще чупиш призове от дека. И му дадне. Не му даваме друго. Да, може. Просто искаме ли да направим 4 съмъна в Дракон и да имаме фюжън. Не знам как ще станат нещата. Добре, взехме си Гатика в ръката обратно, защото никой няма фани този чит. Imagine Reading карти. Да. Не всички имат по 4 ефекта и са one-offs. Insane. Всяка фолтва. И за капак имената им са странни.
За капак са някакви много странни животни. Ето го шлипи. Те са просто... Ето го кончето. Теглим. И затваряме си очите и правим Агаве Дракон. Това ли е плана? Това ли е плана? 4 човечета и една мечта. Бомбарди. Взехме Мейс. Събрахме ги. Така. Само знаем, че не играе Imperm, не играе Effect Negation. Много яко. Тук само Нибиро ни спасява. Да, стегля на карта. Не спасява, той е на самон. Той е на самон ли? Искате с Link Summon има и Apply. Да. Ксалф не играе Effect Negation. Да, и си събира карите. Game 3 of Time. Game 3 of Time и си. Имаше 6 мълчармета на карта. Виктор само се чуеше как да си събере 4 човечета на полето, но накрая успя. След тази инсейна игра... Касалов ще почне първи накрая. И Касалов най-накрая ще почне първи и да видим Касалов има ли карта за тайм. Според мен няма. Според мен планът на Касалов... Всъщност ние може веднага да проверим. Нека да отворим деклиста. Вече не е толкова тайн този деклист. И преди тайн естествено, но ние сме го коментирали и преди. Сайд дек, карти за тайм няма. Той просто няма за в тайм. Или дрова. Еми така каза и на мен, а сметка на това сега са в тайм. Страшното мина вече. Да, сега мисля, че са 4 хода, 0, 1, 2, 3. То това дискутират и аз. Или накрая на всеки ход се проверява кой е на повече. Мисля, че не са ходове. Мисля, че имат по 2 и после... Да, но първо са ходове и после точки или веднага точки? Трябва да видим как е когато се започва игра в тайм, а не когато се влезе в тайм, защото това са два различни рулинга. Сега, доколкото виждам, съдията обяснява тайм правилата, малко ще ги обясни на нас, за да можем ние да ги обясним на вас. Optional. Подготвяне казачета, тъй че най-вероятно са 4 хода с после гледане на точки. Да. Добре. Мисля, че имаше тук правило за сайдването. И за зарче. Имаше ни такива, никога не сме влизали в такава ситуация и малко тегаво. Та въпрос е, сайдват ли? И ако не сайдват, хвърлят ли зарче? Защото това е лудница. Ако Виктор вземе зарче и отново е първи, той знае, че Касалов няма Effect Negation. И просто пак направя Агаве Дракона. Просто се затваря очите и прави Агаве Дракона и печели, което би било супер абсурдно. Но част от играта и част от правилата на играта няма какво да... очекваме реално как се процедира. Да, очекваме как се процедира. Супер интересно. Наистина аз мисля, че това би било направо, не знам, такава игра не сме имали скоро, нито на стрим, нито не на стрим. Да, двамата не сме ги виждали на един евент. Ходят и ги бият по чужбината и после... Да. Супер интересна ситуация. В момента съдията, доста опитен съдия. Тойота е хеджър, реално той трябва да подели, но... Да, той ще подели, но тези правила те са толкова на няколко пъти вече, наистина. Имаше преди такова правило, че когато се започне наистина хвърля се зарче, не се сайддеква изобщо, т.е. както са били дековете до момента. И след като се хвърли зарче, просто се играе, само че това, което промениха и не съм сигурен е дали е до първа кръв или са ходове. Какво значи ходове? Играят се 2 хода има всеки, 0, 1, 2, 3 и накрая вече на третия ход, ако няма победител, се гледат точки. Но тъй като наскоро промениха тайм правилата за това че се гледат точки на края на фазата, не съм сигурен дали без ходове направо не се гледат точки на края на всяка може би на всеки ход, на всяка фаза, не съм сигурен в този Game 3. Какво става на борда, разправят се, дигат ръце, рамене, Касалов си гледа дека. Добре, интересна ситуация, много ще ми бъде интересно после да чуя обяснението от съдиите, защото ние нямаме звук, за да видим какво става. Това е игра наистина достойна за финал и за завършък на вечерта.
В същото време можем да попитаме нашите приятели съдии какво случва с останалите мачове, да ви дадем информация. Добре, имаме супер класическа ситуация. Значи третата игра няма да може да се ползва сайд дек, точно както и ние го мислихме по спомен, но Касало вече си е сложил сайда в дека. Какво значи това? Вече си е сложил сайда в дека. Мисля се 15-те карти си ги е фърлил в дека. Да. Сега ще трябва да ги изкара. И това е. Въпросът е, ако може да се реперне ситуацията, явно може, защото играта изглежда продължава. Защото, да, ако ги вкара и ги разбърка, тогава не ми се струва много реперабъл. Това е едно думата на Касало, аз сайднах тия карти. Нали? Но да видим, изглежда ми сякаш всичко е наред. Така, играят без сайд дек с 4 хода. Всеки ще има по 2 хода реално. Да, после. И тия ходове са си пълноправна игра всъщност, без тайм. Пълноправна игра. В фейза на даден ход се гледа тайм, тук що се обясни. Тоест, тогава какъв е смисъл на ходовете? Защото какво става, ако след четвърти ход пак сте наравно? Тоест, продължава ход за ход и се гледа на края на хода. Тоест идеята с ходовете е, че няма... Просто накрая всеки ход се гледа точки. Да. Или след четвърти. След четвъртия се гледа. Имаш 0, 1, 2, 3 и след това се гледат. Добре, т.е. през 0, 1, 2, 3 си играят нормална игра? Да, изведнъж почват да си гледат на всеки endphase точки. Добре. И в топ 8 имаме информация за останалите ни... Добре, хайде да видим Зара първо, ще ви кажем после и останалите играчи, кой продължава. Има и Зара. Има и Зара? Има и Зара. But wait, there's more! Не, сега Виктор, ако бъде чакай, всъщност Касалов трябваше да почне. И? Той има на 12. Най-бързата 12, която някога съм виждал. Касалов се хвана за главата, сигурно му се плаче. Не вярва. Те и двамата не вярват, те и двамата са... Добре, това е. Касалов взима и хвърля и той 12. Касалов вече е хвърлил? Да, най-вероятно е повече от... По-малко от 12. Да, смисъл. Добре, и да видим какво ще хвърля. Виктор сега се и кръсти. Не знам, станахме набожни всичките изведнъж. Да, но Гейм 1 Виктор почна първи и Касалов успя да издрапа реално. Не само, че успя да издрапа, той го излъга много с неприятни ситуации. Да, само набързо Илан е спечелил в топ 8, Симеон също и Кристиан Андреев, който видяхме в топ 16. Супер силен топ 4 се очертава между другото. Йоан първи на Суиза продължава да печели, Симеон, той играе Малис и той също дърпа нагоре, и Андреев, който го видяхме на стрима с Мицо Райзън, не е силният дек на формата според мен. Какво става сега Касалов? Не е играл също нито ни хентрап, няма дроу, Виктор вече е влязъл в лъка. Няма дроу, няма нито едно чарми, а Виктор вече е влязъл в лакримата. Виктор вече прави Цезар. Виктор Цезар, да, той направо е правил Цезар, както го гледам. И Лакрима, това е Десере. Той ще прави всъщност друго. Ще прави Дезере. Окей. Интересно. Само погледна за момент. Не. Той ще влезе в... Да, Ериал Итър. Да, което мята всъщност... Гоблин мята 2 и тя играта започва за Виктор тук. И ще направи Десере. Кросшип, окей. Да, ето го. Банишваме двата ингрейвера. Кросшип ефект, връщаме Гоблин. И си почваме играта. Да. Добре, и всъщност тази една карта комбо, явно Виктор в ръката си няма друг стартър интересен. Тази една карта комбо, както казахме, това не е игра за тайм, това е пълноправна игра, т.е. те ще изиграят ходовете, които може да отнемат още според мен поне 45 минути. Да, видяхме от Game 1. Защото това е една пълноправна игра, беше точно толкова, 4 хода беше Game 1 и беше точно 40 минути, така че тук можем и да си усъмнем, но пак казвам, супер интересна игра. Аз съм супер впечатлен и съм супер инвестиран вече. Добре, призовахме, хвърлихме Gattic и Fusion. Gattic се призова и взе Fusion. Сега ще активираме Fusion и ще продължим нататък. Така. Касалов се чуди нещо, мисли. Има 5 карти в ръката. Добре.
Добре, правихме си Twin Dragon, щупи се, взехме 2, Combined Creation Language, Дракона връща Гатик, силен старт. Това е само старт. Момento дека може да върти толкова много още. Но поне хубавото е, че тук те не са абсолютно по никакъв начин рестриктирани от време, могат да играят естествено в нормален пейсинг. Какво имам предвид, нали, естествено не могат да бавят колкото си искат, нямат всичкото време на света, но в рамките на допустимото, ако играят двамата, ще бъде всичко наред. Language, Normal Summon, нали така, точно като Normal Summon не сме правили, Language да шлипи, изтеглил си трапа, няма проблеми. Сигурно? Шлипи ще прави Fusion с 3, ето го и Creation King. Добре. На екрана може да видим още и виновника, заради който сме в Game 3 в момента. Да, хвърлихме прилепа и още един Creation King и още едно трябва да хвърлим най-вероятно от дека Аки Хирон, който най-накрая му позапомних името малко. Тя го вижда още някой да те пърти много сънуваш, не знам. Да, там отиват нещата. Банишваме за Field Spell, Field Spell ще ни ресетне Fusion в края на хода. Добре. Двамата се съгласяват на геймстейта най-вероятно. И продължаваме напред. Тук Виктор не знам какво ще иска да направи. Така, продължава Виктор с Fusion. Fusion чупи шлипи, взима Fusion и се връща Аки Хирона. Добре, продължаваме. В ръката на Виктор виждаме Finsmith in Paradise, мисля, че Bomb Party, знаем за Fusion-а. Да видим как ще продължи хода. Виктор пак си чете картите. Илан и Симеон ще са единият ни мач в топ 4, които играят Малис. Където ще гледаме Малис Mirror и който спечели са от Касалов и Виктор ще играе срещу Андреев, който видяхме топ 16 и играе Mythology Rise. Бързи апдейт за топката. Да, наистина матч, който е абсолютно достоен за финал. Виктор му направи едно изпи да си знае. Да, просто им там е. Касалов не е притеснен, чопли си мазолите. Какъв захлас гледа само и изчака да произведе нещо като къщира. Не кажеш Battleface. Bomb Party. Чупи Маки Хирон, взимаме Мейз. Касалов, 3 пъти ли започна втори тази игра? Да. Този матч? Мейз е нещо ново, което не сме виждали. Да. Или Key Мейз. Ето го Memento Мейз, когато имаме Combined Creation, изкарваме го, таргетваме фейса чудовищен противника и го взимаме до интерфейса. Също така в main фейза чупим си моменто и си добавяме моменто карта от дека в ръката. Силни ефекти 2. Да видим сега Виктор как ще продължи. Взехме си гоблин в ръката. Явно защото може. Показа му малко карти. И върнахме Combined Creation с 5. Един Шлипи, Twin Dragon, Гатик, Кончо и Аки Хирон най-вероятно ще бъде това. Да, оставяме Language в група, за да може да се върнат Combined Creation и да потърси и follow-up да дойде. Нямам търпение да гледам 20 минути комбо, само за да може големия лош Мицуруги монстър да му събере борда. Ох, и това да стане за още 20 минути.
Неприятно, но Муракумо ще дойде и ще събере борда най-вероятно, да. И в ендфейза да ресетваме от... Окей, това... Бърз борд. Да, окей, имаше едно SP. Има двата creation-а. Добре, и продължаваме. Имаме и дрол в ръката. Охо. Добре, солиден борд. При преп. Лошо. Лошо, не лошо. Мисля, че този дрол доста ще заболи тук. Да. Освен ако Касабов не му каже, чакай. За това лошо. Приоритет. Не, чакай сега, тук е момент, в който Касабов може да му каже, чакай, приоритет на resolution и бързия дроплет, но Касабов явно няма. Или сме забрали този интеракшн. Да. Като ме съмняват. Съмняваме. Той Касабов имаше дроп, ще си го изиграе. Така, и щяхме да прескочим по този начин. И Mirror. Точно така. Но това за жалост не ни помага по абсолютно никакъв начин в момента. Нека не забравяме, че часът вече 10:30. 10:15. И това е втори ход. Това е втори ход на трета игра. Имаме още 2 рунда до финал. Тоест още един и финал. И нещата направо не са добре. Така. Ще чеймаме на този дрол. Или ще се почудим още малко. Може би второто. Така. Или двете. Ето го prayers. Чеймаме на дрол. Жертваме нещо. Двамата изясняват геймстейта. Ако бавно се движат нещата, добре, prayers, жертваме Арамасо. Имаме един бал тук в съседната зала в хотела. Абитуриентите се разцепват, а ние коментираме играта с карти. Peak Life. Peak Life. Няма. Да е на Canon Event, според мен. Да. Unskippable Side Quest по-скоро, но добре. Добре. Какво мислим? Какво да сяднем? Да. Е доста трудна ситуация за навигиране, да видим как ще се справи с това. Prayers жертва Арамасо и може да активираме двата ефекта. Да платим 800, да върнем Арамасо от гроба и да си добавим Мицу чудовище. Да, най-вероятно искаме да вземем Муракумо в ръката, за да може после с фюжена да го приземем от ръката, да хвърлим от гроба, плащаме 800. Да хвърлим от гроба трудно, ама разбрах, да. Да хвърлим в гроба, да хвърлим от тестето. И ще видим как ще се развие това нещо. Това Муракумо ще вземе ли да щупи борда или няма? Extant Knight incoming. Чуди се Касабов, събира си ръката и я рифълва. Продължава хода, да видим по какъв начин продължава. Thinking emoji. Добре, известно време Касабов прекарва да помисли. Най-вероятно Джиджи ще го подкани да изиграе карта скоро. Добре, Хабакирито. Хабакирито под дрол ще призове и ще жертва, което може би ще иска да призове Козанаки. Да сядне от гроба. И да жертва... Да, и да сядне от гроба. Може да сядне Арамасо да го нормално съмъне. Може би иска да влезе в четворка. Mm-hmm. Тук може би SP-то е момента да скочи. Видим дали ще успеем да превентнем тази четворка. Ранг четворка. Не. Може пък и да искаме да влезем в Guardian Chimera с момента фюжна на нормална съмъна. Може би едно от борда, две от ръката. Макар че ние не можем да тегнем, тази Guardian Chimera не може да се активира, нали така? Не може, са под дрол. Да, под дротите изобщо не може да се активира Guardian Chimera. Тоест Виктор си губи Guardian Chimera енгъла по този начин. В случая искам само да кажа, че Creation King е достатъчен да скочи и да щупи. Потенциално може да пробваме да играем Extant Knight, да го блъснем в SP.
Добре, ето го и Мейс иска да вземе. Дай го този знак. Да му го. Добре, продължи сега. Добре, бейтнахме карта. Добре, дай. Дро и Мейс, две от ръката бейтнахме, ама не става малко страшен борда като цяло. Ксао доста го мисли, дали ще успее да измисли нещо. Огледал сега махаме Хабакири, призваваме Муракумо. Ще станат ли нещата да видим. Ще има ли бордлайп или няма да има бордлайп? Как ще го нигейтнем после това бордлайп е въпрос също. Седна дроплет, тоц. Аз мисля, че това е кенен евент, един дроплет бърз. Да, със сигурност. Ефект Муракумо. Иска да чупи. Дай да щупи борда. SP, таргетва Муракумо и себе си. Ще има ли забравени в баниша SP Муракумо? За бинго. Няма, че още един ход, но добре. Това бинго. Муракумо са прода на гейтна. Да видим какво ще стане. Ще дали вземе карта? Взима. Опа, взе хубава. Да. Така, някакви неща се чупиха. Така, до тук добре. Полето се активира и ще върне арченци. Супер. Имаме един Creation King на полето. Да не забравяме, че той чупи, да. Нека не забравяме, че той чупи. Тук интеракшените просто летят от всякъде. Аз съм супер впечатлен от Memento дека. Аз наистина Memento дека толкова дълбоко не съм се замислял колко много може да танква всъщност. Това е предимството на един дек, като Memento. Тифон. Ужасно. Добре, веднага идва Paradise и всъщност това би било края, защото след като Тайфона бива призован, повече Ксалов няма съмани. Са върнат. След това една, което би било Prayers. Са върнат после. Да видим Виктор какво ще играе. Още се поддрол да не забравяме. Най-вероятно ако Муракумото се върне, Виктор не знам как ще го щупи. Може би с King просто ще го щупи. И после ще изиграе и после собствения си ход най-вероятно, защото са поддрол. Да видим какво ще стане. Връщат се. Добре. И сега ще има ли чуп-чуп? Бомбарди. Няма аш. Добре, махаме Гоблин и призоваваме, защото не можем да даваме. Така че ще да призовем. Тук Виктор пак започва да ги върти и тук почва да става интересно. Аз мисля, че е малко овър. Виктор има доста голямо предимство в случая. Нека видим как ще успее да ги изиграе. Ето го Аки Хирон. И сега ние помахнахме Гоблин. Добре, ето го и Creation King. Ще чупи по две или може ли чупи и сетнати? Той чупи просто карти. Просто чупи карти. Охо, тук ще изнесе и двете на Касалов. Ето ги Prayers и Муракумо, да, и Касалов става с нищо. И това е хендшейк. Виктор взима този невероятен матч с след невероятното. Да, всичко е невероятно за мен. Мисля, че нямам думи просто как да го опиша. И гейм 1 през двата хендтрапа на Касабов и през уникалния борд, който той направи с 40 минути как успя да изкара играта. След това Виктор успя да открадне втората в тайм. И третата всъщност Виктор взе Зара и успя да я бие с една карта, успя с един Engraver. Да. Което беше много впечатляващо. И как един Engraver влезе в цяло голямо комбо. Лошо. Върви ръката на Касалов. Да. Един хентрап ще помогне, но толкова. Реално, ако нямаше и дрола, мисля, че пак е плеябъл, но... Да, дрола наистина. Успех на Виктор за напред. Касалов остава в топ 8, Виктор продължава в топ 4. Да, ние вече мачовете ги казахме. След малко се връщаме така или ние след точно 2 минути се връщаме. И ще играят Йоан Симеон, Малис Миррор матч и Мицу Райзел срещу Мементо на стрим. Ще го оставим изненада.